Знаеш ли, че в старанието си да бъдеш възможно най-добър родител за своето дете, всъщност можеш да допуснеш грешка? Какво общо има това с детската агресия и индивидуалност, ще разбереш в следващото видео. Преди да започнем, аз съм Стела Василева, психолог, психотерапевт и лечебен педагог. На 19 ноември от 19 часа стартирам група за личностно развитие и себепознание за възрастни, сред които и родителите са подходящи. Така че си добре дошъл да се запознаем, да работим, да научим нещо повече за себе си. А за лична консултация, както на живо, така и онлайн, можеш да използваш номер изписан на екрана, както и регистрацията му в Супердок. А сега, за детската агресия. Тя има много измерения и е различна от тинейджърската агресия и агресията при възрастните. Сега ще си говорим само за детската, като първо ще поговорим за причините, които могат да бъдат свързани с едно хармонично балансирано семейство и все пак да се сблъскаме с този проблем. Много родители започват да четат за родителството още преди да станат родители, но четенето, всички знаем, не е като практиката и живота винаги може да ни изненада, особено на дете. Все пак той е индивидуалност, освен всичко останало. Именно с тази индивидуалност може да бъде свързана проявата на агресия. И това се случва, защото в старанието си да дадем най-доброто на малкия човек, много често налагаме прекалено много готови норми и рамки, които могат да потиснат неговата индивидуалност. Кои са първите признаци на тази индивидуалност? Това са аз искам и не. Като не може да бъде изразено най-често не с думи, а с някакъв бунт, сърдене, изобщо тази гама, която ви е позната като родители. Какво да правим обаче? Разбира се, няма как да удовлетворим всяко искам и да се подчиним на всеки бунт. Точно за това и ние сме родители. Но не бива и да потискаме това да и не на младата индивидуалност. Чрез аз искам детето опознава нюансите на своята индивидуалност, започва да се изявява навън в света, да се отразява, извързвайки се с това, което е обект на неговото предпочитание, да разбира кой е по един съвсем детски начин все още. Чрез не и бунта да заявява своите граници, което е изключително важно за развитието на всеки човек. Това, което е наша задача, е да регулираме единствено начина, способа, по който детето казва да и не. Тоест да няма ескалации в емоциите и да го приучим да казва това да и не по един по-благороден начин. Това е нашата задача. Но да и не са право на всеки човек и добре да се научим да ги уважаваме. Ако не го правим, индивидуалността може да се почувства потисната и всяко потиснато нещо рано или късно се изразява като имплозия или експлозия, т.е. взрив навътре или навън. Вие имате късмет, ако вашето дете се взривява навън, защото по този начин вентилира емоцията и запазва повече здрава част в себе си. Докато ако се потискаме, изглеждаме твърде послушни, всъщност можем да станем много потиснати хора, които са трудни за лечение.